Здравейте! Почваме серия от клипчета Стъпките при един цялостен ремонт на старо жилище. Какво правим ние от до? Ще се постараем да направим видеа, тъй като постоянно ме питат хората какво правим, какво ни правим. Ние правим всичко от до. Ел инсталации, подол, гипс картон, шпаковки, бани, почки, всичко. Тук се намираме в жилище, старо жилище, 75 квадрата точно. 4 стаи, тя едната е цяла, коридор, баня и туалетна по-отделно. Първото нещо беше да се изкърти старото дюшуме, 20 см или колко беше. То друго няма за къртини, там и над 2 стени, които можеха се събориха. Направихме водно подол, отопление на газ. Направена е замазката. Докато чакаме една седмица да изсъхне замазката, почнахме да пускаме ел инсталацията. Тя още не е довършена. Но така са, така върват етапите. Докато чакаме мокрия процес да изсъхне, правим ел инсталации, измазвания, нагласяме други неща. Не докосваме гипсокартон. Нито ще го докараме тук, нито нищо. Трябва да мине там 20-30 дена поне, влагата да може да изчезне от замазките. И чак тогава почваме гипсокартона, тъй като навсякъде ще бъде с гипсокартон и изолацията. След замазката на подолото отопление, следва да направим саморазливна замазка. Саморазливната ще бъде на боро, защото е на циментова основа. Така, обяснявам защо тук е нужна саморазливна замазка. Първата причина е, че плочките са ни 1,80 на 25 широки. Високи 1,80 на 25. За тези плочки трябва да имаме идеална основа. Момчета, които правиха замазката, са я направили перфект. Тук се свързахме с едни момчета от Пловдив, мисля, че са от Пловдив. Топ замазка е направена до милиметър. Много сме доволни, даже ще оставя телефон ти е тук долу, ще ви се покажат на имената. Препоръчвам, ако някой иска замазка, тези, които ги правят с машините, момчета са топ. Какво кажат? Това е, няма ала-бала, даже кафета не пият. Нищо не пият, идват, почват и работят. Много сме доволни, тъй като сме доволни, трябва да се препоръчваме на другите хора, които имат нужда. Втората причина, поради която правим ние вече саморазливна горе-долу 99% на всичките обекти, е заради чистотата. Който се занимава с нашата дейност, знае на тази замазка, колкото и да е, нали, гладка, тя си е пореста, тя си има дупчици, има всичко. Много се събира вътре праха. Постоянно митем, тъй като ние тук ще сме от 4 до 6 месеца, нали, имаме работа. Това са мите през ден и няма измитане. Това е една, даже това е по-важната причина, поради която правим саморазливната замазка. Когато я направим, много лесно се поддържа самата чистота на самия обект, защото ние това не щем да го дишаме. Всичко се прави заради нас, тъй като ние живеем на обекта по 8 часа, 5 дена в седмицата. При нас всичко трябва да е перфектно чисто. Набързо нафърляме какво ни е нужно. За саморазливната, кофи големи, тук бъркаме по 2 кофи. Ето този прахоловител върши много добра работа. На фестул, вързан в прахосмукачката. Когато изсипвате, нали, турбата, не ви се дигат прашолец, маршолец и такива работи. Така, изчистено перфектно основата. Две ръце сме положили борогрунт S30, който си е специален за саморазливната. И ви казах, ползваме на боро саморазливна на циментова основа. Друго, някой да ви казвам друго. Водата е точно, значи по предназначение 5 литра и 250 там се слага. Ние слагаме около 6. Малко повече вода слагаме, за да има по-добра разтегливост на самата замазка. Така, сега тук да ви показваме един тънък момент. Не слагаме всичката вода наведнъж, а слагаме половината вода. Когато сложите всичката, може когато се бърка да остават леки бучки. За да се разбърка, за да няма бучки, трябва да е по-гъста смесата, нали така? Да. А, така. Давай. Изчакваме я малко, 3-4 минути, точно преди да я изсипим, се разбърква. За да не се отаява на дъното. Горещо ли са, господи? Не вярвам.
Когато е равна за маската, става перфект. На 14 квадрата стая, 3 баки точно. 3 турбиди. Излиза стаята. Гребенчето задължително при нас, за да се разпределиш правилно. Ето. Тук целта е да го направим гладко, защото то си е равно. И шефа, както винаги, с маратонци. Купил съм му е там подкови, но не ще да ги слага. Та е реалността. Ето, разкиване по този начин. Гребена ви дава равномерно разкиване. Едната е равна, да. Ето, преди да се изсипи, се прибърква на ново. Гребенчето да изкара въздуха, да я уравновеси. Валя къде аз па гребенчето. И това е гордо. Начина на работа. Толкова му и да се снима и да се работи. О, ако беше лесна, всеки ще да снима. Ето за какво служи гребена, за да я разпредели. И така, много голям плюс днеска видях, че като снимам, не трябва да работя. Всички шпаковки са хубави, просто аз затова съм ги направил тия клипи, не защото на хората се викат реклами, реклами, ние винаги показвам как ще е ния материал. Ето, ето, в момента да записвам, правя клип и ще пусна в YouTube. Да. Казвам, че гранатчето ми го замазва, ще си купя мрежичка и на тесто и продължаваме. Мис мрежата с шкури Боро шпаковката става перфект. Човек не ти натварва жирафа, много лесно убира праха и така. Да. Добре, много ти благодаря и само за хубава работа да се чува. Няма проблем. Скот, мой им помагай. Да, знай. Айде. Чао. Чао. Поредният доволен колега от Боро шпаковката. Давайте, момчета, натискайте! Давайте са на обяд! 12:30! Валячето! Да изкараме въздуха!
И сме топ. Ето как се разкива, перфектно. И ето когато е добре грундирана основата, ви позволява нормална работа. Ако не е грундирано добре, вече е там, щеш да е пресъхнало. И както виждате, ви някак да видите, но клипа е нещо много сериозно, нещо да се прави и отнема много време и средства. Така че единствения начин да наподпомогнете е когато си пазарувате от сайта mana.bg с моя промокод PETROVPRO за 5% отстъпка. Така, хем си купувате най-качествените инструменти, хем по този начин помагате, за да може да снимаме повече видеа, за да бъдем полезни на повече хора. Това е от нас за сега, на който му е харесал клипа, да го хареса, на който не е, да не го харесва, абонирайте се за канала, тук ще има доста видеа интересни, ще се постарая да ви целият ремонт да го заснеем, да видите как стават нещата. Довиждане, до нови срещи!